и аз играм Minecraft Pocket Edition. Много съжалявам, че не съм снимал доста дълго време, но просто имах много работа и не знаете този сервер, виждате, че съм леко много разбит. Да, моб ферма. т.е. XP фарма. Извинете, че ме нямаше доста дълго време, но просто имах много работа. И все още имам. Едва ми имам време да ви покажа. Чакай да сме сбъркани настройките. Не. Опа. Така. Това е нещо като дом. Приятен, хубав дом. Фермен, бридинг стайл и главички. Готина глава. Добре се направи крипър феса. Не знам. И това е моя меча ми е Sharpness 5, Breaking Clam и No Back 1. Enchanting Table Maximum 3 level. Опа! Много съм фак. Уип. Не биваше да ви показвам това тук. Така. Това общо взето правим с едни мои приятели. Седиме, играеме, викаме, биеме се, псуваме се. Я, младеж! Стой си там, да се отдаш да умреш, да напукне. Оф, за колко левели ми трябват, хора. Скоро ще играем на комп. Това какво беше, толкова правих вчера и забравих какво е това. Ала вечерце. Голд. Гравал на 5 метра от тебе. Да, това е тунел. Ето тук бяха монти. Но това мисля, че съм само прав тунел. Това е грава, what the fuck. Това дава по едно. Тогава защо си хвърля тъпата дини. И така. Снимаме. Просто толкова отвратително. Не мога да си качвам нормално, редовно клипове. Това е първият дънжен, той има още много щупи, си беше на паяк. Какво търси? Не, гадина мръсна. Критнах го. Супер. Така. Това път толкова се. Токови, мокови. Глупости. Опа. Ами, това е серверчето. Цъкаме си всеки божи ден. И така. Извинете, че съм с друг скин. Но нещо ми се прецака системата за скинове. Май яко се прецака. Ох. Така. Това държам. Че съм слагал на всяка каоство. И прече всичко вече на дънжи.
Аз много разочарован. Втория ден, където намерих, беше на... Как да е на скелет, защото на зомби в северо там флеш и айрон да ми дава и картофи и моркови. Нищо друго не може да дава. Не ме? Нали? Вие па не може да не отговорите даже. Мале, това се чуе чак тук. Само да видя нещо. Сега идвам, хора. Извинете, хора. Трябваше нещо да направя. И това е общо взето. Опа, грешна посока. И вие видяхте от фермата. Но много трупа, трябва да го разширя. Кирката ми е efficiency 3. И мисля днес да си правя петица. Какво ще кажете? Добра идея. И мисля това да е за този епизод. Аз бях Ники СС и до скоро.